с мен е Мирко. Здравейте хора, аз съм Ники Аврамов и с мен е Мирко. Яде чипс, новите чипсове. Извинете се, че направих... Това не е чипс. Каквото и да. Извинете, че в 4:30 не направих стрим. Затова днес ще правим влог с Мирко. Ето го келеше. И влогът ще е на колко си години. Ще си питаме въпроси, нали? Ще си питаме въпроси, нали? Да. Първият въпрос е... Чакай, я дръж. Така. Чакай. Миро, на колко си години? 10. На 10? Да. Миро, на 2 години правил ли си нарушения? Тоест, не си слушал. На 2 години? Да. Коя дата си роден? 3 септември. Тук ми пише истина или лъжа. Истина ли е? Да. Ти си имала гадже в детската градина. Първа група. Да. Чакай, бе. До 4-та група. До 4-та? Чакай, Даже и в училище. над ти чети въпросите, аз ще държа камерата. Ники, Така. ти наистина ли си вкарвал гол на Сливен синти камъни с глава? Да, що проблем, мати ли? Кой пита, Ще ме убия. Кой пита? Това всеки го знае, аз съм го казал преди 2 години. Тогава съм сам бил роден. Тъй, давай, Миро, пак чети за мене. Арева, Мире! Като си бил на 3, вкарвал ли си гол? Нямам спомен, мисля, че не. Нямам спомен, брат. Никаква идея. Това е истината. Миро, има един много смешен въпрос. В дома вярно е, че съм насвирал всеки ден. Не. Но за един Мануел... Но за един Мануел. Емануел! И това беше от нас. Надявам се да ви е харесало. Така дайте лайка и се абонирайте за моя канал. Давай, не цикай.